Айде бе, добре дошъл. Това ли е най-новата ви локация? Да, това е локацията на Читалджи 59, но имаме и още една на Индустриална 10. Нека да видим какво предлагате. Заповядай. Предстои ми ремонт на банята. Ми е на правилното място си, имаме цял втори етаж. Нека да да отидем видим. да погледнем. Нека да го видим. Заповядай. Еха. Първо ще избереме плочите, като тук имаме плочки на Изида, плочки на Кай. Всичките са първо качество. След това можем да минем на тоалетната чиния, спрямо твоя вкус. Моноблоци на Видима, Има ли фаянс, с да не се клопа? рока, имаме с забавено падане. А имате ли смесители да си настройвам градус? Има, разбира се, заповядай. Тези смесители са такива. Страхотно. Тук можеш да погледнеш, има готови варианти на бани, както са направени. Мивка с шкаф, видиш как може да изглежда, душ кабини. Като цяло тук ще намериш всичко за банята на водещи производители, както казах. А след като сме избрали всичко необходимо, ще преминем към 3D проекта, за да можеш да видиш как ще изглежда бъдещата ти баня. Ето така ще изглежда бъдещата баня Еха. в 3D проекция. Страхотно, страхотно. Впечатлен съм. Вау, харесва ми. Правиме го.